Как се чувства човек на корицата на Forbes? Изненадващо добре. Като на една от най-добрите списания в света. За да се попадне на корицата на Forbes, вероятно се чувства добре. С много дигане на ръка в училище става ли се влиятелен предприемач? Не, категорично не. С какво се влиза в тази класация? С влияние или с знание? Мисля, че е комбинация от всичко. Главният редактор да го покани. И може би малко късмет в крайна сметка, нали? Защото тези на Титаник знаете, че са имали всичко и им е липсвал късмет. Една година след първия брой, как виждате развитието на списанието и какво ще ни пожелаете? Определено за мен и за моите колеги това е едно списание, което е интересно. Едно от важните неща е да бъдат истински и да бъдат себе си, да бъдат максимално откровени с тези, с които ще работят. Надяваме се да става все по-добро. Да продължавате само така, нищо повече. Да се самоусъвършенстват, да работят над себе си, да бъдат смели и дразновени. Преди една година ние стъпихме на българския пазар с основната цел не само да предложим едно качествено бизнес писание, а да градим около силния бранд на Forbes общество от специални хора. Активни, свободни, любопитни, позитивни, предприемчиви, креативни, работливи, мечтатели, които водят обществото към просперитет. След една година на пазара и 12 издадени броя, мога смело да кажа, че българският бизнес разпозна своето списание. А обществото на Forbes вече е факт и постоянно се разраства. Амбицията ни да променяме България към по-добро са големи и в бъдеще очаквайте от нас още много. Поводът за днешното събитие е навършването на първата година от присъствието на Forbes на българския пазар. Имам честта и отговорността да ги поздравя по този повод от името на всички нас, техните фенове, а не само читатели. Всички тук знаят, че да се прави бизнес в България е задача с повишена трудност. Но да пуснеш списание Forbes в пика на кризата беше едно огромно предизвикателство, с което за радост на всички нас екипът на изданието се справи успешно. Разбира се, не и без помощта на българския бизнес. Надявам се скоро и българския бизнес да влезе в световните класации на Forbes и го пожелавам както на списанието, така и на българските предприемачи. В топ 30 влизат 14 политици и държавници, 12 личности от бизнеса и 4 от неправителствените организации с идеална цел. Ето и първите 10 в нашата класация. Номер 10 Цветелина Бориславова. Номер 9 Красимир Гергов. Номер 8 Цветан Цветанов. Номер 7 Валентин Златев. Номер 6 Огнян Донев. Номер 5 Росен Плевнелиев. Номер 4 Симеон Дянков. Номер 3 Иво Каменов. Номер 2 Цветан Василев. И номер 1 Бойко Борисов.